Добро утро на всички, казвам се Ивелин Михайлов и днес искам малко да поговорим за нещата, които объркваме в ежедневните си действия и избори, които ни правят нас нещастни и които правят света по-лошо място за всички нас, включително и за нас и за хората, които обичаме. Ще ви разкажа една история, която се случи преди 3-4 дена. Бях си вкъщи вечерта. Едни снимки, които трябваше да подготвя за едно предаване за исторически парк, сортирах. И изведнъж от съседната стая, те са две свързани, кухня и столовата, и кухня и холче. И чух как едно момче, което ни помага с децата, каза: "Ей, Ивчо, защо бръкна в окото на бендитка?" И дъщеря ми започна да плаче. Отидох, видях тя как се държи за окото и видях сина ми, който се беше отпуснал големия назад. Явно усетил, че е направил бела. И аз много се ядосах, защото когато си бъркат в очите, за гърлото се стискат, има възможност да се наранят по начин, който да окаже трайно влияние върху живота им. И искам да ги отуча от тези навици. И отидох при него и го питах защо го направи. Той не ми отговори и беше сложил ръцете така напред, като да се предпази. Беше го страх, защото бях ядосан. И аз го зашамарих по ръката. Ето го отвънка го ударих. И му казах направо: "В следващия път ще те ожамаря здраво, ако още един път бръкнеш на бендитка в окото. В очи не се бърка." И в този момент сина ми се разплака, много се разплака. Видях, че видимо се разстрои. Чак виждаш как отвътре има огромен гняв, несправедливост, която той вижда. Но нищо не може да направи, понеже аз съм по-силен от него. И гнева му е дойде от там, че преди това дъщеря ми го удрала под окото и той явно искал да си върне. И той е почувствал несправедливост прямо него, че не е постъпено честно. И толкова много се ядоса и започна да плаче, че не можеше чак да се изкаже. И аз питам: "Чакай сега, защо си ядосан при положение, че си виновен?" И той през сълзи с много труд, цял час така загуби възможност да си възвърне самообладанието. Дори това му оказал влияние вечерта. Каза: "Тате, ти не си добро момче. Защо правиш така?" И значи тези думи много ме замислиха. "Тате, ти не си добро момче." Спомням си, когато аз бях малък и когато разглеждах света, какво ми беше мнението за света, когато бях малък. Благодаря на неговите думи си ги спомних. Аз мислех, че има добро и лошо. Мислех, че има правила, че добрите хора се променят, подкрепят, подпомагат. Те живеят по един начин, който е добър, пазят един друг себе си. И мислех, че живота е коренно различен от това, което се оказа, че е в последствие. Още тогава си мислех и имах голямо желание да посветя живота си на това да премахна злото. Защото виждах и много лоши хора, както сина ми каза: "Тате, ти не си добро момче." Виждах лоши хора, които правеха живота на другите по-лош, само за тяхна изгода, и които нарушаваха правилата, въобще нищо не ги интересува, само те да са добре. И много вярвах като малък, че в света има хора като мен, които мислят за доброто, които мислят за правилата, които гледат как да не нарушат спокойствието и мира на другите хора, да работят заедно с тях в полза на общото. После, ставайки по-голям,
стъпка по стъпка, не срещайки нито един човек, който да мисли като мен, започнах да правя нещата, които средата изисква от мен, за да бъда прият. Защото един човек все пак живее в това общество, да съм луд и някъде отхвърлен, не беше тогава вариант за мен. С годините обаче видях, че парите не ми донесоха щастие, спечелих пари, спечелих призвание в обществото, не ми донесоха щастие, не мога да кажа, че ме направиха по-щастлив. Напротив, постепенно усетих, че ставам даже по-лош човек, отколкото съм бил преди. Защо? Ами защото парите ги печелих по правилата, но по неправилните правила, по които живеем всички. Замислих се също така, понеже имам един приятел, с който се познаваме от малки. От първи клас се познаваме с него, което са доста години, вече над 34 години. И спомням си и неговите мъки. И той до някъде е вярвал в добро и зло, до някъде, защото беше си и той по-егоистичен. Но и той го е вярвал, и други деца са го вярвали, много деца като малки, понеже те имат по-ограничено виждане от нас възрастните. Ние сме изградили сложно мислене, което сложно мислене е дошло от опита ни, от нещата, с които трябва да се съобразяваме. Но като казваме опит, не казвам, че това е опит, който е направил нас по-добри или сме разбрали как функционира света, защото света е неутрален. Той е такъв, какъвто ние го направим. А опита ни в съществуващата действителност, без никакви усилия, постоянни и трайни от наша страна да ги променим, и опита ни е научил да си слагаме маска, да се прикриваме, да бъдем оцеляващи. Не живеещи, а оцеляващи. И понеже от години съм решил да живея спрямо това, което вярвам, а не спрямо това, което света ми налага, и съм малко странен за повечето хора. За някой луд, за друг мошенник, всеки си избира как да ме вижда. Защото дълбоко в себе си го чувства това нещо, че е правилно, но не иска да промени зоната си на комфорт, не иска да излезе от релсите, да направи някои стъпки, които могат да го извадят от това равновесно положение в момента, което се е закрепило на съществуване. И предпочита да каже, да, този е луд или мошенник, защото той вътрешно чувства, че и той трябва да направи нещо в тази посока. И с този мой приятел сме израснали в годините и да кажем някъде до 18-19 години сме имали някакво сходно мислене. Като казвам сходно мислене, имали сме някаква допирна ценностна система, която се доближава до 60-70%. Впоследствие обаче ние тръгваме по различни пътища и всеки един живее живота си по собствен начин. Когато отново започнах да комуникирам с него, започнах да изследвам неговото възприятие за добро и зло. Затова, тате, ти не си добро момче. Което каза мой син, сравнявам го с възприятието на мой син, тате, ти не си добро момче, и го сравнявам с мисленето на мой приятел. За него, един човек, който е участвал в престъпна организация преди години, като казвам престъпна организация, точно от мутринските организации, които създават бригади, създават отряди за тормоз на населението, имат контакти с политици, променят съдбите на много момчета и момичета, карат хората да се страхуват, правят света едно по-лошо място за живот. Но хора, които в днешно време имат пари и власт, са добри хора. Защо? Защото те имат пари и власт. И когато му поръчат нещо, му плащат. Или ако го наемат на работа, му плащат. За него те са добри хора. Въпреки, че тези хора, това, което са правили и правят, защото те не могат да правят различно нещо.
те не могат да създават работници, те не могат да работят в полза на общото, те не могат да изграждат едно по-добро общество, те дори деца не могат да имат достатъчно и да ги гледат по някакъв начин да ги направят добри хора. Нищо не могат тези хора, те само са буклук на земята. Но те са добри, защото покрай тях можеш да намериш някой да вера, можеш да изкараш някой лев, това са добри хора. Ние ги знаем. Тук говорим за по-малък мащаб при него, но навсякъде ги знаем тези хора, които са уважавани и никой не смее дума да каже срещу тях. Втори тип хора също са добри, които с парите на други хора изкупуват земята. То когато изкупиш ресурсите на хората, изкупуваш им земята, даваш им пари, които ти знаеш, че те ще изхарчат. Просто възползва се от тяхната глупост, необразованост в момента, да им вземеш всичко, за да може ти да се възползваш на собствен гръб. Парите си ги изиграваш за комар, даваш ги по жени, почивки, скъпи вещи, без по никакъв начин да се връщат в обществото. Това пак е добър човек, защото от време на време може да имаш полза от него, ако ти дотряват пари, може да дойде да си плати. Добре е да имаш такъв човек, от него пари можеш да вземеш. Пари са хора, добри са хора схемаджии, които изкарват пари. Добри са дори хора, които се знае, че разпространяват наркотици, ама може да разчиташ на тях, защото са бойни момчета. И като бойни момчета, утре, ако има някакъв проблем, ти като ги извикаш, можеш с тях да откажеш някакъв отпор или да те подкрепят, вече зависи от ситуацията. Но това също са добри хора, няма значение това, което правят. Виждам вече разликата между тате, ти не си добър човек на моето дете, което смята нещата за справедливи, но справедливи от цялото, справедливи към него, справедливи към другия човек, упростени. Защото в действителност света е простичък. Ние го правим сложен, защото решаваме да се примиряваме с много неща, които не са правилни, но ние, примирявайки се с тях, и го осложняваме. И виждам какво се получава всеки ден. Също така този мой приятел, който е радетел за опазване на дърветата, на животните, се отоплява на въглища и се хвърля супер много мизерия в външното пространство, във въздуха. И всички неща, които прави в по-голямата си част от ежедневието, които смята за нормални, са неща, които не мисли как влияят на околния свят, важно е той да е добре в момента. Защото казва, аз някога направя, всички те го правят така. Същевременно, за фондацията, казва дано фондацията, фондация Въздигане, дано фондацията не е някаква измама, дано не правите някаква схема, аз съм окал, виж човек, дори измама да е, схема да е, нали прави добри неща, виж колко много неща са се случили реално за хората, създали са се, но той не може да се отпусне да с цяло сърце да говори за нея, защото винаги има някъде, някой му казва съмнение, че виж това може да е някаква измама. При положение, че целият свят, в който живее, той е измама, че всичко, което прави, дали в политика, дали в ежедневен живот, всичко това са, всеки знае точно как другите вредят на обществото, как ние вредим на обществото, купувайки си бутилирана пластмасова вода и изхвърляйки пластмасата. Ако само си преброим пластмасите, които сме изхвърли за година, дали толкова сме създали реално в света? И като се замислим, защото всеки един човек казва ми как да оцелее. Как да оцелееш ти? Какво значение има? Това е твоя отговорност. А децата, които са малки, които те имат супер самосъзнание. Те не е самосъзнание, ами имат супер чиста представа за света. Те са бъдещето, те могат да живеят по-добре, те са невинни. Те имат големи емоции, защото ако сравня емоциите на моя син и моите, той има много по-големи емоции, много по-силно чувство. Аз съм увреден от живота си въобще в този свят. И тук не става въпрос за моя син, става въпрос за всички деца. Какво правим ние, за да може тези деца да имат едно по-добро бъдеще? Защото децата на 100% разчитат на нас.
те са се появили в свят, който ние правим. И в този свят не е важно да съм по-известен, по-богат, а е важно нещо да съм направил от сърце, нещо да съм сътворил, да съм направил света едно по-добро място за живот, а не да печеля повече и така да ме определят колко съм богат, не да имам някаква известност. Няма значение каква е, защото дори хората, чалга певиците, хората от Big Brother, Big Brother, те имат известност. Някой да се съблече гол да тича, пак ще има известност, пак ще е разпознаваем. Така че това нищо не означава като известност, нищо не означава и като нищо не означава нито като известност, нито като богатство, ако ти си загубил човешкото в тебе и си загубил възможността на хората около теб да им повлияеш, да направиш света малко по-добро място за живот. Също така си спомням в казармата, защото там е един по-кратък период от време, в който, когато отидох в казармата и вътре трябваше да се справям с стари войници, с доста лоши хора, които се опитват да ти отнемат самочувствието и себеуважението. Както и да успях да се справя, успях да запазя себе си и после, когато станах стар, никога не съм карал войник да ми оправя леглото или нещо да върши вместо мен. Защо? Защото това си е моя отговорност. Ако аз съм видял някакви лоши условия, моя задача да ги променя от тук нататък в света. А виждам, че в днешно време повечето хора, ако са видяли нещо лошо, искат и някой друг и той това лошо нещо да го предаде, защото и на него така му е предадено. Не е ли по-хубаво да бъдем машина, в която когато влезе нещо лошо, ние да го превърнем в добро, отколкото да сме такава машина, която получава лошо и предава лошо. И така замислих и за целия живот, че нещата, които ние правим, са всъщност неща, които унищожават околния свят, унищожават света на малките. Защото ние не можем да се справим с трудностите, които живота ни предоставя в момента и решаваме да ги замаскираме, да ги замажим и затова се научава да живеем в толкова сложен и неприятен свят. Казвам го всичко за това нещо за хората, които чувстват същото, което чувствам аз, които ги усещат тези неща, да знаят, че има една организация, има място, където могат да срещнат подкрепа и могат да срещнат хора, заедно с които да създадат едно по-добро място. Можем да направим един експеримент. Хората, които живеят по такъв начин и работят по такъв начин, както аз мисля, да видим мястото, което ще създадем, как ще бъде спрямо хората, които живеят по другия начин. И така, ако експериментът се окаже успешен, може пък, ето, целия свят, много други желаещи постепенно да се променят и накрая още хора да бъдат изтласкани на дадено място. Нека си живеят по техен начин. Няма да им отнемаме правото да живеят, но да ги оставим да си живеят сам един с друг. Това беше от мен за днес.